Сега смятаме да завършим риболовния ни трип с малко тролинг за калмари. Абсолютно нова дисциплина за нас. Вчера имахме удоволствие да фанеме няколко калмари и така по този начин. Но всъщност сумето ни фанеме. Той си е стар тролингист. Знаете, много добре. Триби съм направо и направо голоса. Втори калмар на тролинг. Ево, дигни. Направо вадиш от на рапалка ми, той нагоре ще цръпне, не е опасен. Здравейте! Ето че този път ще стане въпрос за риболов на калмари. И до сега е ставало въпрос за калмари, но ми се ще да направим така една малко по-точна техническа част, тъй като в повечето случаи, когато снимаме на терен, доста от важните неща се пропускат, а именно монтажите, такъмите, не им обръщаме достатъчно внимание, там няма нито хубава светлина. Някой път духа силен вятър и е трудно да се покаже. Така че вече имаме близо 2 години опит в риболова на калмари. Доста трудно тръгна този риболов преди време. Едвам стигнахме до лова на първите 5-6 калмара целенасочено 10. И то през деня, нещо, което е наистина доста по-трудно занимание, отколкото през нощта. Явно е, че калмарите са нощни хищници и излизат от дълбините. При вечер, през нощта се държат в близост до бреговете или до скалните носове, където се държат на 5-6 метра дълбочина в близост до брега, на не повече от 5-6-10 метра от брега. Или се навъртат около пристанището, но вътре в пристанищата трудно влизат, седат от към тъмната страна и там чат-пат се хващат и от брега. Този път, в този случай ще стане въпрос за риболов на калмари на тролинг. Определено мога да кажа, че калмарите на тролинг се хващат доста по-масово в Гърция, поне ние ходим там. В Гърция наистина почти всяка лодка, която лови риба, независимо дали на жива стръв или на джик или по какъвто и да е друг начин, при вечер се събират на така наречените калмарски пътеки. Около всяко пристанищно градче има такива участъци, в които се въртат повечко калмари и отиват там. Започват да влачат с лодките, като се влачи максимално бавно, само максимално. Скоростта е някъде около 4 км в час. Парпори се съвсем леко до брега, пускат се или една или две вайци. Като риболова на тролинг, дистанцията, на която се пуска, е някъде около 30 км. Не е необходимо повече. И отзад, най-отзад се слагат рапалки. Ето такива, като ето това тигърче. Има такива, които са ОВ, има и такива, които са не са ОВ. От опит мога да кажа, че дали са ОВ или не, няма огромно значение. Да, обаче има огромно значение точно каква е калмариерата, точно каква вибрация прави, тъй като със сигурност този опит, който натрупахме, ми позволи да направим експерименти, в които дадени примамки имат доста по-добър резултат от други примамки, а трети примамки, които изглеждат иначе много добре, калмарите въобще не ги налитат. Така, да се върна към видовете калмарки за тролинг. Ето това са няколко варианта. Тези, разбира се, са на рапала. За мен най-ефективните са именно на рапала. Те не са и
За съжаление, в момента много-много ги няма на пазара, но се изчерпани са. Но съвсем скоро ще се появят. Другите калмарки са тези на DTD. Това е хърватска марка, която става все по-популярна не само в България, и в цяла Европа, и в Гърция, и по цялото Средиземноморие. Разбира се, те предлагат и кастингови калмариерки, но предлагат и такива за тролинг. Сега дали е късмет или не, но на рапалките кълве малко повече от сколкото на DDT-то. Има, разбира се, и други модели, такива калмариери, които са също подходящи за тролинг. Като тези са съвсем плитки, тогава когато калмарите са съвсем на плиткото и съвсем избиват до повърхността, има и по-дълбочки, тогава когато седат малко по-надълбоко и трябва да се ловят на 5-6 метра 7 дълбочина. Класическото хъски слиза на някъде на около 3 метра, 3 метра и нещо. Така, за предпочитане да се влачи с мека въдица, с чувствителен връх, с тай-ръбър въдица също е възможно да се влачи, или с лека джиг въдица. Кълването е доста отчетливо и няма как да бъде сбъркано, даже когато дойдат едрите калмари, наистина от време кълват и топалки такива над килограм, направо си взимат аванс, дърпат и се борят не по-малко, отколкото леферите се борят. И като се има предвид колко са вкусни, със сигурност това, че отделяме толкова време за калмари, ни се отблагодарява много добре. Така, да се върна сега към риболова на калмари на тролинг. Той започва обикновено, когато слънцето започне да пада, доближи хоризонта и се скрие зад него. Именно тогава изпълзяват от дълбокото калмарите. Те през деня седат на различни дълбочини, но в общи линии отиват там, където им е комфортно и не е прекалено осветено, тъй като от една страна е хубаво да има там треви долу, от друга страна е хубаво да е светлината да е приглушена и да на калмарите да им е по-лесно да стигат до малките рибки, до скаридите, с които се хранят. Те не възразяват да се хранят, ако могат, денонощно. Знаете, че мекотелите, каквито са и калмарите, са двугодишни. Те на първата година стават някъде, може би, около 200-300 грама. На втората година отиват пак надълбоко и след като избият някъде, се появяват средата, края на октомври, първите калмари, казват гърците, че на Димитров ден пристигат. Та след Димитров ден започват да прииждат и сравнително малки и средни калмари и големи калмари. След това края на зимата, така края на януари, средата на февруари, започват рязко да намаляват калмарите и първи си заминават едрите калмари. След тях се прореждат все повече и повече и останалите калмари и вече от 15-20 март нататък практически в близост до бреговете калмари няма. Или да има се нещо много-много редко. Сега дали отиват на много дълбоко, какво се случва, не ми е съвсем ясно. Тепърва предстои да разберем точно какви са техните миграции, за да можем да ги ловиме по-ефективно. На втората година вече, когато калмарите пораснат, се размножават и след като се размножат, умират. Подобно на октоподите, на сепиите, на сьомгите, такава е съдбата на тези нощни същества. И така, калмарите вечерно време, както казах, наближават до брега, там в плиткото натискат дребните рибки. Дребните рибки също отиват възможно по-на плитко, тъй като не само калмарите, а и доста други хищници ги натискат, пък не им е съвсем комфортно да отиват съвсем на плитко и толкова близо до брега, така че това е шанс да се правят тигели успоредни на брега, такива каквито имаме намерение да направим на Ръстакос, там където държиме нашата лодка, и да започнем да ги ловиме. Тогава, когато калмарите някъде са се струпали доста, буквално на всеки 10-15 метра, като тръгнеш с въдиците, кълват и на двете въдици.
В тези моменти може да се правят къси тигели, не е нужно да се кара постоянно по протежение на целия нос, който е, да кажем, километър и половина, два или тигел. Може доста да се скъсат тези тигели и като се скъсат, естествено, ефективността доста се увеличава. Има и моменти, в които може да се спре там, където са най-гъсти калмарите и вече да се извади кастингова лайтвъдица, с която да се лови от ръка. Тогава и удоволствието е така даже още по-голямо. Но да се върнем сега към тролинга. Такъмчето общо взето е флуорокарбон. Флуорокарбон с сечение около 0,30-0,33, който завършва най-отдолу с една малка карабинка. Карабинка ето като тази, примерно. И на 20 на сантиметра нагоре може да се използват ето тези специални маниста, които предотвратяват усукването. Това е изключително важно, тъй като усукването се предизвиква много лесно от калмарите, които след като се закачат на калмариерката, почват като центрофуга да се въртат около уста си. И повода, ако е вързан по класически начин, по който се вързва чепаре, примерно за сафрит или чернокоп, още на втория калмар става на пружина всичко и спира да работи такъма веднага. Така че употребата на такива специализирани маниста е изключително важно, както при риболова на тролинг, така и при отвесния риболов на калмари, за който ще стане въпрос в друго видео. И така, има и маниста с карабинка, има и чисти маниста, според зависи от ситуацията. Да кажем, монтира се една карабинка на края и на около 20-30 см отгоре, на късо повече, 10-12 см, вече може да се монтира една кастингова калмаренка. Сега те могат да бъдат най-различни, могат да бъдат такива класически, като това Трабуко, много ефективни калмарки. Могат да бъдат и ето такива с цвят на скарида. Не знам защо, може и да си втълпявам, може и да не си втълпявам, но мога да кажа, че този цвят за такава втора калмарка играе доста такава сериозна роля. Нагоре вече, при желание на метър по-нагоре, поне на метър по-нагоре, може да се сложи още една кастингова калмариерка. Не кастингова, ами такава калмариерка, която е ето от този тип за отвесен риболов. Всъщност кълват ги едните и другите. Някой път е доста ефективно да се използват и малки калмарети. Ето като тази. Така, такъма се замята, ако сте двама човека в лодката, успоредно е най-добре да се пуснат и двете въйци. Хубаво е да се използва метрирано влакно плетено, за да си знаеш винаги на колко метра пускаш. Не, че има някакво огромно значение, че ако влачиш на 30 метра или на 25 или на 45 или на 50, няма ти ковне. Ще ти ковне при всички положения. Само, че когато се следва линията на брега, която много често е с различни участъци, по-плитки, по-дълбоки, има подводни ръбове, скали и се минава в близост до тях, трябва двете въйци да е хубаво да са на едно разстояние, за да при един малко по-остър завой да не се преплитат една друга. При тролинга, не само когато се плуват калмари, а и каквито и да е други риби, е много важно да се съблюдават тези специфики. Разбира се, има тролинга си отделна дисциплина, но най-не се оплитат въйците, когато воблерите газат
на една и съща дълбочина и са на едно и също разстояние след лодката. Тогава, когато се мине през пасажа с калмари в случая, много често се товарят и двете вейци. Също така, когато на едната вейца се закачи калмар, другата вейца започнеш бавно да я прибираш, на прибирането много често удря и там калмар. Сега, когато са много активни, се нижат, освен на воблера, се нижат и по калмаретите нагоре, но това се случва сравнително рядко. 90-95% от калмарите задължително удрят на последната примамка, именно на тролинговия воблер. Може би и вибрацията му е най-голяма, най-много ги дразни и най-много налитат на него. Тези воблери са снабдени с шипове, два чадъра шипове, така да кажа, и на всички най-отзад на дъпето имат по една флуоресцентна точка, която като мерник играе роля калмара да отиде и с двата си хващача да се опита да пипне, примамката, оттам го захващат бодлите и нататък вече е ясно какво се случва. Този риболов продължава от стъмването обикновено до към 2, максимум 3 часа, след което калването постепенно излинява. Разбира се, могат доста големи територии да се обходят и тук там да се хване по някой случайен калмар. Но като цяло се наяждат така за 2-3 часа и губят активност, дори може да са там в района, но да не кълват по същия начин, както в началото. След това, през нощта, доколкото са ни казвали наши приятели, гърци, има още 1-2 пика, един е около полунощ, 11-12 часа. Също така има един пик такъв за час-час и половина. И след това, час-час и половина преди разведиляване, също се повтаря този пик на активност, но по обясними причини, тъй като ние ловим риба и през деня, това с тролинга вечерния ни е така като прилов в допълнение, колкото да фанем 7-8 калмара за таверната, не отделяме повече от час и половина-два на тази дисциплина. Това в общи линии мога да кажа за риболова на калмари, може да се ловят на тролинг на стотици места, на най-различни места. Притегателна точка, определено мога да кажа, че са носовете, които влизат навътре в морето, около носа и на подводната му част, успоредно на дълбочината, може да се правят тигели и много често калмарите се въртат именно там. Така че лесно е да видите къде светят нощно време лодките и бавно парпорът до брега. В 99% от случаите те са излезнали за калмари. Сега е време да се пренесем отново на морето, на Астакос, където ще влезем и се надявам за една-две вечери, въпреки не много хубавото време и силния вятър, да направим успешен риболов на калмари. Вижте какво ще стане от тук нататък.